Бирен, аз заспах. Апостоле, ела малко в ролята на инфлуенсъри. Желаем здраве, защото е важно. Тръгнах да излизам и камерата, телефона и часовника ми бяха за зареждане. Заредих си часовника до 20 и няколко, 26%. Телефона не знам на колко е. Камерата няма страшно, няма да спре да снима. И сега вече тръгваме към Фантастико, защото вече стана 5 часа. И ще ходим за тортата. Ще ви снимам направо Фантастико. Няма да си взимам трипода, за да не стресирам хората около мен. Въпреки че съм в София, хората отново се плащат като видят камера. Като видят телефон не се плащат. Но видят ли камера са... Вау! Снимат ме. Или не ме снима или... Да. Взимам си портфелчето, ключовете и хайде към автобуса. Понякога шофьорите на автобуса са готини. Наистина има готини шофьори. Но през повечето пъти попадам на шофьори, които псуват, карат ужасно, държат се отвратително с хората, затварят вратите преди хората да са качили. И днес, за жалост, беше от гадните шофьори в случая. Нали сега имам предвид, защото аз няколко пъти вече се возих днес, но се чудя понякога какво точно им се случило, за да се държат по този начин. Който не си носи пари в кеш, той да банкомат да теби. Какво се случи? Бях в китайския, купих нещата, които исках да купя. Но, всъщност днес също аз не ги купих. Събрах ги на касата и разбрах, че не може да се плати с карта. И сега бях до търговския център, тук има банкомат. И се притесних, че няма да мога да изтегля и пари, защото не си нося физически картата. Обаче да знаете, ако имате в Apple Pay, нали, в wallet-а ви, който е в телефона, ако ви е заредена картата, просто цъкате се едно, плащате, нали, доближавате я там до банкомата и може да си изтеглите пари. Да знаете. Или да вкарате, да зависи какво искате. Но може и без физическата карта. Аз вече, откакто на моята една добра приятелка и глътнаха картата, не знам в кой клас сме били, и има възможност да не си вкарваш картата, само да доближиш пластиката. Никога не си вкарвам картата. Единствено ползвам този метод, но не знаех, че може и с телефон. Така че за всички, които не са знаели, заповядайте. Аз съм тук на главен път и не знам, шумно е, не знам колко ме чувате, но се надявам да ме чувате добре. Сега отивам до китайския и като се прибера ще ви покажа какво съм купила. Хора, разглеждам куфарите и сега харесах ето този сивичкия, а на мен примерно е този белия. Нещо такова си представям, но ще разгледам всички. В китайския съм. И тук, между другото, са доста прилични, изглежда доста добре. Снимам телефона. Нямам кой знае колко памет, така че спирам да снимам и мисля да купя 2 кувара. За мен е застоян. Да. И след това другите джунджурийки. Място на телефона, но ако прекъсна видеото, просто ще го продължа на камерата. Ще започна от разказа за концепцията на подаръка на Стоян за рождения ден. Той никога не е летял със самолет. И аз исках да му подаря за рождения ден нещо, което не е правил до сега и не толкова нещо, което да бъде скъпо, а да бъде запомнящо се. И се седих, че той не е летял със самолет. И си казах, какво по-хубаво от това да подаря ни самолетни билети. И в оня ден купих самолетни билети за Милано. Ще пътуваме юни месец до Милано. И си казах, добре, ама просто да даме ни билети. Не, това не съм аз. Няма да го направя по този начин. И си казах, защо да не му подаря кошница пълна с неща, свързани с Милано. Обаче после си казах, ама на мен толкова не ми е важно, че ще ходим в Милано. Важно ми е, че ще пътуваме с самолет, че ще летим. И се сетих да взема куфър и да го напълня с някакви нещица. Взех този червен куфър. Ето така изглежда. Червен, защото моят любим Стоян е ЦСКАР. И няма как да му взема син. Сега отварям вътре, за да ви покажа не толкова как изглежда куфара, а какво друго взех.
Взех такива travel size, някакси да го ориентират, че става въпрос за пътуване. Взех това супер сладко дървено самолетче. Взех карт холдър за новата му чантичка. Според мен ще бъде просто сладко. Взех му портфейл, който изглежда много готино. На мен много ми харесва. Не знам как се казва точно тази материя. Взех му чорапи, защото мисля, че ще бъде забавно да има чорапи. И взех свещички. Той става на 24. Ето така. Ето така. Стандартен куфър. Ето така изглежда. Много важно, рестото в касичката. Боже, колко красиви картички. Това е много готина картичка. Помога, това нещо е 3 евро. Ой, 3D. Ще взема тази. Макар да е скъпа. Какво взех от Фантастико и какво ще сложа в куфара? Взех паста. Не знам дали тази паста е хубава, т.е. тези спагети, но ми хареса тъмно-синята опаковка с червеното. Купих някакъв сос. Взех паста сос наполитана. Ако така се... Взех и кафе. Чуйте сега. Ние сменихме кафе машината в нас. Преди ни беше на Dolce Gusto, вече не. Но аз трябваше да взема от тези кафета, които са от тази серия на Dolce Gusto. Аз Рома пия, принципно пия от тях, но взех това, тези, които са Милано, защото пише Милано. После какво се сетих? Час май няма да мога да затворя куфара с тази кутия. Ще го измисля след малко. Взех малка паста за зъби и малък шампуан или душ гел 3 в 1. Ето така изглеждат. Принтирах билета. Ето го. Взех тирамису. И картичка. Така е тази картичка. Сега ще я подпиша. Ще напиша пожелание. Добре, тази торта трябва да я скрия и да напиша картичката. Добро утро! Стоя слезе с кучето долу и сега е време да извадим тортата. Можех вчера да направя изненадата и да му подаря подаръка, но си забравя да бъде днес сутринта, защото не знам, така го усетих, че някакси ще бъде свежи, наспани. Тирамисуто ми изглежда по най-добрия начин. Добре. Казала съм му да не се бави много. Ето така. А после, когато дойде, ще му кажа, ще се затворя очите и ще му подаря подаръка, който все още е скрит в гардероба. Обаче тирамисуто е много меко, което говори, че ще бъде вкусно. Мисля, че идва. Много се притеснявам. Не мога да пея, защото се запуша едно, само... Викам, чак се заключи. Това аз мисля, че съм отключила. Какво стана тук? Ама все пак ще ти побея, чакай. Честит рожден ден на теб. Абе, не, какво значение има? Трябваше да го Честит изясня. рожден ден... Не! На теб. Честит рожден ден, скъпи Стоянчо. Честит рожден ден на теб. Много ти благодаря. А първо си пожелай нещо. Пожелах си. 5 може неща да си Добре, пожелаш. пожелах си. Сега, стой тук. Много
Отговаряме. Да, можеш вече да свършиш. Това е първо за тебе. Това е градото. Какво ще ти покажа на другите неща? Чакай да не объркам кой плик имам да ти дам. Това е картичка. Няма подаръка не е скъп, ама е практичен. Искаш да го прочета аз? Аз не мога да чета. Не, нали искаш да ти го прочета аз, защото аз лично съм тук. Не звъня ти? Да. Отгледай това. Това тирамису, ако го бях видял от вчера, не е Това ще мисля, че можеш да го отвориш. Аз вече се приготвих. Ма обърни си така. Колко? 1000 евро. На Милано? Да. Верно? Въпросът е, че те летиш самолет. За 12 дена. Не! Къде е истинския билет? Онлайн. А къде е часовник? Мама ми забрани да ти купувам часовник, че не е хубаво. Да си Не искам да ми купуваш часовник. След като Стоян си отвори подаръка за рождения ден, тръгнахме на път към Гоце Делчев с брат му и неговата приятелка Апостол Илени и Тоби, естествено. Минахме през Шел да заредим колата, да си купим кафенца и нещо за хапване и след 2-3 часа пристигнахме в Гоце Делчев. Защо точно в Гоце Делчев? Защото имахме малко работа. Докато пътувахме с Лени, успяхме да се гримираме. Работата, която имахме, беше да отидем до сватбените ни видеографии и фотографии, а другата причина беше да прекараме рождения ден заедно 4-мата плюс кучето ни. Това е изключително красива. Вие не ме виждате добре. Бяхме до Сафет студио и се запознахме и с Пламен и с Слави на живо и беше страхотно. Това е леко отклонение от влога, но съм щастлива, че ще бъдат, нали, част от нашата сватба и че ще я снимат. Много неща ни показаха, много неща говорихме и сега сме на Валентина Касъл. Хората си излизат на басейнчето, ама аз все пак ще снимам, много е красиво. Огнян, ето ги главните шафери, кучето, Стоян, младожени съм. Сега ще седнем тук да хапнем. Препоръчаха ни го от Сафет да дойдем тук. Много е красиво. Храната беше доста вкусна. Хапнах шопска салата с пилешка супа. Стоян не си спомням какво яде, но и без това, когато реших да снимам вече, той го беше изял. Но беше вкусно. Здравейте! Апостол е ела малко в ролята на инфлуенсъри. Сега се намираме в Валентина Касъл и вече обядвахме. Много е красиво. Сега си тръгваме, там се снимат всичките други. Аз малко да ви разходя. Много ни хареса, даваме 6 от 6. Да. 10 Главната от ми 10. шаферка. Ма много накриво снимаш. Не съжалявам. Аз нямам опит. Ама мисля, че ви показах доста добре градината. Позволиш ли да го кача? Да. Много яко. Ето и теб да те има, Апостоле. На мен винаги ме е, чакай да кажа. На мен винаги ме е срам да снимам пред другите, особено когато, нали, ето, искам да снимам рождения ден. И супер много ме е срам, за да не срамувам вас, да не ви притеснявам от това нещо. Ама ето, ти даже се изпоти. Значи следващия път ще снимаме... тук. Да. Първо, аз това искам. Ще започнем да снимаме влог, като преди да идем на почивка. Подготовка за почивка. Мийското също. И ще се... снимаш, защото се харесваш един път в живота. И ще се Да включвам. се генерал. И аз във влоговете. Супер. Добре, това беше от мен. Докато представям тези кадри, в които се прибираме наобратно към София, искам да кажа много голямо благодаря на Лени, че всъщност се включи във влога. Супер сладка беше и ще се радвам, нали, в бъдещите влогове да се включва, защото за мен това значи много, близките ми да участват в дейността ми. Здравейте, хора! Ние вече сме в София. Сега да видим дали ще паднете. Ти карай внимателно. Да. В София сме и се чудим сега къде да ходим вечерта. Междувременно на прибиране аз заспах. Междувременно те гледаха какво е европейско? Да. Европейско? По какво? По балет? Сериозно бе! Повдигани на тежести, не знам как се казва. Да. Да. Ние с Лени заспахме отзад.
Сега отиваме да свършим малко работа на комуни и след това ще пренасяме багаж, тъй като Лени и Апостол взех квартира и имат да пренасят багаж и ние ще им помогнем. Но преди това трябва да вземем някакви airbag-ове, airbag, да, разбрахте ме. Airbag в множествено число. От някакво място. И сега сме задръстването, естествено. Място, на където хапнахме, а именно Валентина Касъл. Ти доволен ли си? Да. Аз също съм доволна. Супичката малко беше мазничка, ама това си е до вкус, може би. Но отношението беше добро. Самото място много ми хареса, бих се върнала за почивка там. Да, това. Имаш някакви забележки? Набрахме си снимки, падна ми батерията на... Сега ще падне да вземе камера. Добре. Падна ми батерията на телефона. Ого, биби. Но Лени има зарядно, така че ще си заредя телефона при първа възможност. Но дори някой да ме търси, настоян телефона е тук, няма страшно. Не знам колко батерия ще има на камерата. Не знам колко ще мога да снимам от остатъка от деня. Но се надявам да мога. Искам да се включа да ви кажа нещо, което аз забравих да ви кажа. Че днес са двама рождениците, не е само Стоян. Реално празнуваме 4-мата, защото те са близнаци с брат му. И празнуваме заедно общия рожден ден. Така че дай да го знаете това нещо. Много добре се прекарваме. Аз сега усетих, че през цялото време ми говоря носово, защото съм се запушила. Запушила ми се до съд. Не знам къде се намираме в момента, дали също сме още в София. Но има прекрасни къщички тук. Слушай се. Слушай. Айде, куме. Поме. Къде? Ало? Опа. Абе, сега качвам се в колата и той единия се отвори. Какво го правя? Как се отвори? Единия се отвори тук с една всичко пошилка. Да ти го фукна, той се е отворил отдавна, бе. Искаш да кажеш здрасти на влога ми? Кажи здрасти. На влога. Да. Здравейте. Снимаме влог. Да, какво ще пожелаеш на Стоян? Аербезите отида да ми вземе. Стоян е да си ми жив и здрав, моето братче. Щастлив. Пожелавам ти най-важното. Това е здравето. Жената. разбирателството, късмет. Разбира се, всички около нас трябва да бъдат здрави, за да бъдем щастливи ние. Иначе няма как. И ти пожелавам 3-4 дечица да направиш и като идвам на Петри да вика, дай не бате Яков или пък готиния Чичо, защото аз тогава вече съм Чичо като пораснат. Да. Така че ще бъда готиния Чичо с кончето. Топ. Евентуално. Топ. Евентуално. Топ. Не ви снимах от местенето от общежитието на Лени към квартирата им с Апостол, но според мен нямаше и смисъл, защото носехме багаж. Избрахме да вечеряме в Бората. Поканихме и кумовете ни. Пушиха наргиле, ядоха тирамису. Аз вече не си спомням какво хапнах, но беше вкусно. Мисля, че някаква салата си бях поръчала. Накрая им пяха честит рожден ден, както правят в Бората и в Хепи, и беше доста забавно. И сега ще ви включа още едно включване от Лени и Апостол, защото им позволих да се включа отново, дадох им камерата. Те естествено пожелаха, не е било на сила. Вие нали слушате гледаш? Да. Това е края на нашата вечер. Искам да покажа всички. Това ще бъде в YouTube. Това е нашия блог. Това е края на нашия блог. Да, я го участвай по-рано. Давай. Бяхте с нас. Желаем здраве, защото е важно. Щастие и късмет. Не забравяйте да харесате, да се абонирате и към банката. Много е важно към банката да се натисне. Точно така. Чао! Браво. Там как се спира.